Здравейте, YouTube! Днес ще играем в продължението на Minecraft. Отварим малко мицепи. Ето, до тук бяхме стигнали. Така. Крафтните рози, действията имаме. Това не знам за какво го направих, ама сега. Трин! Сега тук играем с един Left 4 Dead ли? С един Николай сега играем. Той не знам, той е в моя сервер сега. Човек, аз тъкмо се сетих да снимам клипове на Left 4 Dead. Мокни бе, капанар снимам. Къде си бе? Абе, Ники, къде си? Мама ми. Ай, като духа. О, така, тук... Хартин, изолацията. А тук трябва да искаш Съжалявам за изолацията фейла. на хлебарките. Вид, топка. Yes, вече ми цепи Майнкрафта. Сега когато снимам. Манафака. Гледам, ако кокошката така си. И чет, тази кокошка ще имах един път, брата те и тя умря. Добре, и така вчера със същия адвентър мап. Survivor мап, човек. Гледах по габоняк са пуснали и мислих вчера го казвам тук планя в първи епизод, ама е много време от 67 минути за 9 минути, човек. 77 минути да се качи, а то самият клип е 9 минути. Колко трябваше да чакаш? Тя сега гледам поне да направя един дето да е един час и нещо, поне това се струва. Те се качва 2 часа, но се струва да знам, че се направя. Не само и семена в купа. Събирайте семената, те ще се нужни. Те ви дават, ако зависи, ако сте на едно тъчно, ще ви дават картофи и моркови, ама ако не сте, просто пшеница. Така. Тука... колко семена събрах? 17. Вято, мразена се спомня. Аз мисля, че днес ще цепи като снимам, а не е така. Ти за какво снимаш? Manhunt игра. Мама, ти пастор, Manhunt не се спрял, че. Има карти викам на майнка да... Добре, това ако искате го прочетете, защото може да ви дая. Добре, къде са тия ви пещи да я гледа, какво ще е? Да, сетих се, нали една кошка да се пребих по дяве, аз тая търсих да я бия. Супер! Да, това нали вчера го попагаме. Добре. Опа, само че тия дървени те са... Аз мисля всичко съм направил по 2 дървени... метан железни. Да върва да попа някъде. Ама ако изобщо намеря мина до края на епизода. Ако трябваше спра епизода, няма да сме докато намеря една скъпа мина. Не, няма да спира на епизода. И това беше от мен, Арбай. И това беше от мен, Арбай. Купа. Ти къде ги качаш? В YouTube ли? В V-Box. Да, бе. Да, Колко си качила? 0. Казвам ти, това знаеш колко дълго време става. В V-Box се качи. Па и без това V-Box не е толкова як отколкото в YouTube. YouTube е много по-добре. Имам един проблем, там нямам Не регистрация. регистрирай се, човек, какво те бърка? Не мога, аз се регистрирах и само потвърджи. Иска да потвърда. Да бе, потвърждавай бе тъп. Колко пъти? Вече 10 пъти го направих. Човек, ти си много зле, бе. Напиши, направи си една хубава регистрация, бе. И си измисли ти акаунт.
А не на майка. Това Аз е идея, използвам- не, тъпо напред, ще играем на... Мой акаунт. Какво е? използвам. Стига, че кирки. Гледам първо дървените да ги бия. Слушай. Това ще отнеме време, ако искате да превъртете. Не трябва. Ако па тук се прави много футболни. Ти какви неща си продал? На какво? На оцеляване? Къща. Къща, човек! И на... Аз къща, мол, футболни... Абе, много неща съм продал, под съсечиш. Продали си къща с комин. Аз така направих една грешка, гледах от един клип на знака, де ти правят нали на оцеляване, къща с комин човек и направо си попали в къщата. А защо? Какво направи? Какво съм направил? Нали като направя комина човек, и то си пали самата къща. Ще си дата от такива тъпи въпроси. Обясните с това, което ще снимат. Не говоря само обикновено така. Пускай се. Кой знае на CS колко гледания има. Ама аз ще спирам го снимам човек, то всеки един го знае. На милиони не го казва това. И така, превъртвайте по по-забавната края, защото тук ще има още трошене. Но тук ще стане по-бързо, ако искате да гледате. Как троша камъни. Макар че това няма смисъл, ама следно. О, трябва да си направи печка! Аз се забравих, да. Докато да речете този слуши. По-добре така по две купчета трошиш, защото така става по-бързо. Колко съм по едно. Така цяла редица е така. Чао. О, вече ми изтакам. Не ми се струши повече и сега продължавам напред. Изчакайте сега малко. То не се вижда. Добре. Човек имам 3 по 60... 4,64 кълнера, човек. Опа бе, камък. Гад, чудо. Ето клип направо ще е провал. Мисля да поснимем по Майнкрафт, а ти? Какво? Ти по какво ще снимаш? Дева, че записва по скайпа. Не бе, аз снимам сега на Майнкрафт. Да, ни чакай, ще затворя за малко. Окей, после звъни. Да спре снимането. Да, става лесно.